Промените предвиждат срокът за командироване на работници да бъде съкратен на половина и да стане една година. След изтичането на този период, изпратените в чужбина служители ще получават възнаграждение и ще плащат осигуровки и данъци спрямо местния стандарт. Според еврокомисаря по заетостта Мариане Тайсен, промените са в сърцевината на вътрешния пазар на Европейския съюз. Тя твърди, че промените не били протекционистични, а целели да повишат доверието на гражданите. Според докладчиците, промените ще сложат край на социалния дъмпинг, както и на нечестното съревнование между дружествата, които спазват правилата, и онези, които ги нарушават. Командированите работници се наемат в една държава на Европейския съюз, но полагат труд в друга. Тъй като правата им се определят от страната изпращач, правилата в целия Европейски съюз трябва да се уеднаквят, настояха евродепутатите. От тук насетне държавите имат 2 години, за да въведат промените в националните си законодателства. Временно мерките няма да бъдат прилагани по отношение на шофьорите в товарните превози. След срещата в София бе решено за тях да се прилагат отделни разпоредби, известни като пакета Макрон. Припомняме, че по време на срещата българските превозвачи излязоха на протест срещу пакета за мобилност и получиха подкрепата на правителството. А кабинетът днес още веднъж одобри позиция в подкрепа на българските превозвачи. Европарламентът ще гласува пакета Макрон на 4 юни.